Да. Ами след дадената почивка да възстановим заседанието там, където прекъснахме, и в резултат на това, след като се запознахте с новата докладна записка, господин Гранчаров, имате ли предложения? Всъщност това се отнася и към всички останали общински съветници. Предложения, въпроси, становища? Аз имам предложение, но не ми работят копченцата. Нещо. Не мога да пусна заявка, да. Аз смятам, че тази докладна стана негодна за консумация, затова предлагам да се оттегли или да се гласува против, за да може да влезе на следващата сесия в така, с малко по-зрял подход да я реформираме както трябва. Благодаря, завърших. Благодаря. Господин Соколов, и вие имате думата. Заповядайте. Госпожо председател, предвид действията, които извършихме, те касаеха изменения на заданието за изработването на общ устройствен план. Съгласно член 133, алинея 7 от ЗУТ, в процеса на изменение на действащ общ устройствен план, след разглеждането на проекта от експертния съвет към органа, компетентен да одобри плана, може да се допуска създаване на нови изменения на действащия подробен устройствен план. Тъй като ние в момента разглеждаме изменение на действащ подробен устройствен план и направихме с гласуването преди малко предложение изменение на заданието, в този ред на мисли аз смятам, че не можем да разгледаме и да вземем решение да одобрим заданието, тъй като то не е минало през експертния съвет към община Разград. Тази връзка подкрепям направеното предложение на господин Гранчаров да не разглеждаме докладната в този вид, предвид одобреното задание, т.е. изменение, но не и одобряването, да влезе през експертния съвет на община Разград и едва тогава вече кметът на община Разград да представи докладната записка, след като тя бъде разгледана от експертния съвет. Благодаря. Добре, благодаря. Други? Сега, това предложение, което господин Гранчаров направи, съответно подкрепено с аргументи от вас, аз го виждам като член 86 от нашия правилник за отлагане за следващо заседание, защото, да си кажем честно, разискванията по тази докладна записка вече са факт. Оттегляне само от кмета не е необходимо, не е достатъчно, а трябва да има решение. И така или иначе ще се произнася Общинския съвет. Смятам, че и на двамата смисъла на това, което казахте, е по-скоро това предложение за отлагане за следващо заседание. Така ли? Добре. В такъв случай съм длъжна и ще подложа на гласуване именно това предложение, което постъпи от господин Гранчаров и от господин Хубан Соколов. Това е предложение по член 86 от нашия правилник и е за отлагане докладната записка за следващо заседание, член 86, точка 2. Моля общинските съветници да гласуват по това предложение.
Тъй като и моята система не е активна, и аз съм за, госпожо председател. Не ми отчита на таблета правото да гласувам. Аз предлагам да гласуваме всички с диг. Добре, разбрах, че системата, нали, оказва се, че има проблем с самата система, пък и не виждам къде е нашия секретар. Моля господин Наско Анастасов, нали, да поеме функциите на секретар и да гласуваме това предложение за отлагане за следващото заседание ръчно. Моля общинските съветници, които са съгласни с него, да гласуват с дигане на ръка. Уточняващо следващо или следващото? Съгласно правилника е следващо, Добре, прочетал да го уточниме. дословно. Добре, добре. Вече е единодушно. Така. 19. С 19. Така, има ли против? Въздържали се. Длъжна съм да го... Няма. С 19 гласа за, без против и без въздържали се, приехме предложението за отлагане за следващото заседание. Остана ни да разгледаме последната докладна записка, която е по извънредния способ, кодирана от господин Добрев, кмет на община Разград, относно определяте на представител на община Разград в извънредното общо събрание на акционерите на многопрофилна болница за активно лечение Свети Иван Рилски Разград АД, град Разград. Заповядайте, господин Добрев, да ни я представите накратко. Благодаря ви, госпожо председател. Колеги, в деловодството на община Разград е заведена покана от изпълнителния директор на МБАЛ Свети Иван Рилски Разград, с която свиква общо събрание на 24 април от 11 часа на третия етаж в административната сграда на лечебното заведение, като дневният ред е промяна в капитала на дружеството, промяна в устава на дружеството. Материалите съответно са на разположение. Ако имате въпроси, господин Дурлов се е запознал също с тях обстойно. Липсата на кворум също е отчетена, че при липса на кворум на 9 май от 11 часа на същото място ще се проведе. И в този ред на мисли ви предлагам да упълномощите представител, който да представлява община Разград в качеството си на акционер на редовната дата, съответно и на последващата дата, и да му дадете мандат как да гласува по първа и втора точка. Завърших. Благодаря ви. Предвид извънредния характер на докладната записка, естествено тя не е минавала през постоянните комисии. В този аспект сега ще открия дебата по нея. Давам ви думата за въпроси, предложения или становища. Съответно и за предложения за упълномощен представител и начин на гласуване по двете точки от дневния ред на общото събрание. Заповядайте, господин Ненчев, имате думата. Господин Ненчев, имате думата. Правя предложение за представител на община Разград да бъде общинския съветник Станислава Русева, която като председател на Комисията по законност има пряко отношение към решението. Освен това, предлагам Общинския съвет да определи реда за гласуването на нашия представител, а именно той да бъде положителен. По точка първа за увеличаването на капитала на дружеството, тъй като е нещо полезно и необходимо за болницата, и по точка втора, която е свързана и с промяната в капитала, да гласува за промяна в устава в този смисъл. Ако е необходимо и в писмен вид да го представя. Ще ви помоля наистина, защото просто чисто формално да изпълним правилника.
Така, тъй като сме в режим все още на разисквания, господин Божков, заповядайте, сте се регистрирали. Благодаря, госпожо председател. Само искам да попитам какъв е процента на нашето дялово участие в този борд. Сега господин Дурлев точно ще ви каже, тъй като той се променя с тези апортни вноски. Той е наясно и разполага с всичката документация, 80 няколко, но той да каже точно. 90 няколко по-точно. Да. Към момента процента на дяловото участие на община Разград е 3,78%. След извършената промяна в устава, то ще стане 3,72%. Съответно на държавата ще бъде увеличен от 90,08 на 90,21 с 92 хиляди и няколко лева, колкото е стойността на тези апортирани вещи. Да. Да разбирам, че общината няма да участва в увеличаването на капитала на БОН. А ще падне процента надолу. Общината е акционер и съответно апортната вноска от страна на държавата. Затова се иска и увеличаване намалява дела на държавата, увеличава се дела на държавата, намалява на всичките общини. Да, това исках да уточним. Да. Така, други? Благодаря. Да, това е също вариант. Други предложения? Не виждам да има други желаящи да вземат отношение по докладната записка. В такъв случай първо подлагам на гласуване предложението на господин Стоян Димитров по докладна записка 109. Предлагам представител на общината, който да бъде Станислава Русева, да гласува за по проектите за решение точка 1 и 2. Моля ви, който е съгласен с това предложение, да гласува системата. Можем ли да я пуснем? Да, чрез системата ще гласуваме. Режим на гласуване. Асо, ще поемете ли ролята на... Благодаря ви. С 17 гласа за, без против и без въздържали се приехме това предложение и сега формално трябва да подложа на гласуване цялата докладна записка. Моля общинските съветници да гласуват по докладната записка вече с приетите предложения. Режим на гласуване. Благодаря ви. С 17 гласа за, без против и без въздържали се приехме и тази последна докладна записка, с което изчерпахме първа точка от дневния ред. Пристъпвам към втора точка текущи. Ще ви запозная с постъпилите материали в Общинския съвет между двете сесии. Започвам с най-важното от тях. Моля ви само наистина да обърнете внимание. Изпратихме ви писмо от КОМПИ, свързано с ежегодните декларации, които се подават от всички общински съветници до 15 май. Искам да наблегна на две неща, които всъщност са важни и заради които ми се обаждаха от самата комисия, за да не станат след това проблеми, които всички общински съветници да са потърпевши. Има нов образец на декларацията. Моля ви да си го изтеглите него от тази година. Освен това да наблегнете на това, което е променено в този образец, а именно касае се за третата страница, където се декларират заемите и кредитите. Там вече се декларира и лихвения процент
по който да, ако може би не сте забелязали, но това е ново изменение в декларацията, която трябва да се обърне внимание, за това ви наблягам. Специално до всеки председател беше получено обаждане в този аспект, за да ви го сведем до всички общински съветници, за да не се стига до неприятни ситуации. Към датата на деклариране, този, който е официалния на банката, на която евентуално сте искали кредит или... Това е закона. Никой от нас не го измисля. Това е декларация. Това беше важното. Продължавам с следващите материали. Имаме жалба от гражданка относно отчуждаване на имота вместо използване на общинска публична пътека. Тази жалба във вид на сигнал беше разгледана от две от комисиите на Общинския съвет по ТСО и по общинска собственост, препратена за становище до Общинската администрация. Имаме предложение относно навършване на 90 години от втората колездачна обиколка на Царство България за удостояване с почетно звание, за поставяне на паметна плоча на колездача Марин Николов. Също двете писма са разпределени на Комисията по младежта и спорта. Имаме заявление от от политическа партия Движение на права и свободи в скоби ДПС, представлявана от Иво Бориславов Илиев, за предоставяне на помещение за нуждите на общинската организация на партията. Имаме отговор на жалба от Диана Минкова Пеева, която беше препратена на предно заседание, касаеща необходимост от асфалтиране на улици в село Гецово. Почти идентична жалба имаше от друга гражданка от село Гецово, Иванка Евтимова, отговор на която е получен от Общинската администрация, разгледан на двете комисии. И на последно място имаме стандартното информация, която общината ни предоставя на всяко заседание относно изпълнение на решение от едно извънредно заседание на Общинския съвет, проведено през 2023 година, касаещо чистотата на атмосферния въздух и задължението на кмета да ни уведомява за всяка сесия относно напредъка по това решение. Това са материалите, които са постъпили между двете заседания. С това изчерпахме дневния ред на днешната сесия и в 15 часа в 17 часа и 35 минути закривам днешното заседание. Приятна вечер!